Представи си страна, в която всеки има равен шанс за развитие. Децата растат в безопасна и подкрепяща среда. Възрастните не са сами. Природата и животните са защитени. Страна, в която правата ти са гарантирани. Имаш достъп до качествено образование, здравни грижи и култура. Тази страна е България. Тук всичко е възможно, защото зависи от нас. Всяко наше действие има значение и може да бъде искрата, която запалва промяната. Дори когато сме различни, ние се подкрепяме и окуражаваме. Ние, хората и организациите на България, имаме силата да даваме, да променяме, да създаваме. Включи се в Щедрия вторник на 3 декември. Дари за кауза, която ти е на сърце.